Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Гащи! Кожени, розови, да преплеснем всичко живо. И скалазията ще е пълна. Здравей! Имаш блок в главата. Без да искам. Станаш тойнк. При баку си. Харесва ли ти това? На мен определено ми харесва, защото сега ще играя тактично и сега ще има... Плескат ме, майко, бесят ме. Пърче за скамаз, джобче за евра. Скамазите ще са тежки, пречувствам го. Дами и господа, здравейте! Добре дошли в този епизод на моят сервер. Аз съм Hypixel и... Мамка му. Глупав ауто-джъмпващ Майнкрафт. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешния епизод на разни мини игри в ето този невероятен сервер Hypixel. И днес смятам да ръцъкам малко от ето това нещо, Bed Wars. Точно така, има едни скамазни единички, соло версии, на които почти винаги бивам тежко преплеснат, но си казах, ей, защо пък този път да не заснея малко такива скамази, може пък и да стане добра игра, кой знае, въпреки че... А това са нови мапове, между другото. Оу, шит, това нови мап. What? Те мапове не съм ги взял преди. Добре, ето го този нашия скамаз е тук. Нека видим какво има тук, е нашия генератор. Нека вземем разни скамази от тук. Мисля, че вече имам достатъчно за меч от... Не. Едно златно ми стига, мамко. Добре, нека съберем малко повече ресурси, но през това време, всъщност, докато чакам там да се съберат разни скамази, ще огледам наоколо. Та това там е Diamond Generator-а. Добре, ето там от среща има още един, нали? Битронет кос. Значи на островите са цветя. Аха. Значи там. Там. А, окей, ясно. Добре, те нека се екипираме и смятам директно да тръгна към някои от тези Diamond Generator-и, за да видим какво има там. Та, ще купя малко Volnation. Да си затрупам леглото тук, за да няма... Ой, штоинг! Аз съм Розов Рейнджер. О, да. Аз съм Розов Рейнджер. Или... Добре, не пише цвета. Малко самите брони приличат на лилаво, но предполагам съм Розов Рейнджер, така че нека си купим останалите блокчета. Мисля, че един стах всъщност ще е предостатъчен да направя така тежко легло. И между другото, ресурсите, които се събират в момента, няма да ги взимам, ще си ги сложа в Ender Chest, защото искам да спестя време, директно да се впусна към средата, за да няма, ой, щоинг, ти ми взе диамантите. И нека да затрупаме с това легло тук, така. Добре, само някои блокчета не стигнаха. Нека видим какво сме събрали. О, имаме немалко неща, нека ги сложим тук в Ender Chest-нята. Да вземем може би малко вълна. Това ще да бъде добра идея. С какво ще си правим мостчето иначе. Добре, нека вземем малко желязо и да си накупим Волнейшън. От ето тук е така. Един стак. Просто точно вълна. Питате мен. Оп. Тук някой да не е скамазил? О, не. Съмнявам се някой да е скамазил. Добре, нека тръгнем директно към Diamond Generator-а. И в момента сме колко отбора? О, шит. Също никой не е умрял. Няма нито едно чупено легло, what? Очаках вече поне няма така едно, две чупена легла, нали? Но е, явно не. Добре, нека продължим насам към Diamond Generator-то, което се намира съвсем близо. Добре, вече тези аква скамазите бяха елиминирани, така че един отбор по-малко. Нека им дали няма някой наблизо, който иска да ни елиминира яйцето, но ноп. Искам да се протегна! Добре, явно не става. Целта... Ще удължи малко мастеринното. Това са 4 диаманта. Holy shit, това е един sharpness. Перфектно. Време си още от сега да си апгрейд на мечовицата, тъй като тя според мен е най-важният елемент в всяка битка, поне ето тук. Защото бронята така иначе е слаба. Винаги имаме гащи, кожени, розови и ледер обувки, така че нямаме кой знае каква броня, обаче моя имаме шарпнес и да преплеснем всичко живо. Затова нека направим едно това сега, да си вземем хубава броня, която чейновицата е само 12 злато. Окей, това е окей. Не, всъщност не е чейн. Добре,
Яме кащи! Обаче железни и явно... Да, бях забрал малко така туниката и самата шапка са... кожени. Окей. Колко струваше мечовицата? Точно 7 злато. Добре, перфектно. В момента се движим наистина доста добре. Нека купим и останалите скамази, които са ни нужни, останалата вълна. И да дойдем да си обградим още малко самото легло. За да няма штоинг-штоинг, преплеснато легло. Ой! О, не! Не! Какво стана тук? Що? О, не, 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 не! Защо ми чупихте легло с таван? Реших да спра клипа, да... направя така, що тоник на нашето легло и вече ме преплеснаха. Ле-ле-ле, този диамантен меч ли беше? Holy shtoinks! Реших да паузирам клипа, за да си обградя цялата скамазец тук с вълна и защувам само ба-бам! Your bed has been destroyed! От ето този гарен скамаз от сивия отбор. Добро да умреш в ужасни мъки! Гарен скамаз такъв! Ае! Отново сме в игра и тук сме на някакъв пустинен. О, това между другото! Това се вижда много яко така. Штотоинг! Един чик-чик скриншот да си направим, докато чакаме тези скамази тук да се натрупат. Та, този мап между другото е много як. Винаги ме е кефил от този непостидния мап, ами... Палм Яма... Летящите острови, да. Летящите скамаз острови. Трудно ми е да обяснявам. Как ти де? Нека съберем достатъчно... злато и всякакви скамази, естествено. Как традицията повелява. Нека първо да си... затрупаме леглото с блоковици и след това да мислим за всичко останало, защото то е най-важната част от нашата игра. Да се затрупаме леглото, да го направим и така, 5 на 5 блока, скамазен ковчег. И между другото, се сетих за едно нещо. Винаги ще имаме най-голям късмет да намерим леглото прямо в един такъв огромен куп, ако го копаем отстрани, тъй като това два блока е широко и ако случайно тръгнем от тези тук и да кажем кубът, който е направен, е да кажем от тези там до там нещо от сорта на 10 блока, ние може да копаем насам и изобщо да се разминем с него. И другото нещо, ако играем някой добре познат мап, може да чисто и просто да намерим някоя точка, където е самото легло и скамазията ще е пълна. Добре, нека видим какво имаме тук. Имаме 10 злато. Окей, това е добре. Между другото, съм Акватима. Тима, който предната игра умря първи, така че дано това да не се повтори и тази игра, но хей, вече съм си защитил леглото. Всякато си на... здравей! Имаш блок в главата. Извинявай, без да искам. Станаш тоинг. Добре. Нека да вземем една мечовица сякаш. Нека вземем една мечовица и ще изчакаме да се събере злато, с което ще си купим и айрон броня, която между другото е много важна. През това време мисля, че ще имам предостатъчно времесепшен да си затрупаме леглото с всякакви видове материали, което е много, много важно. Просто ако нямаме такива неща, може да стане много тежък, тежък, тежък скамаз. Скамаз. Добре, сте толкова легемня. Мисля, че вече имам още, не знам, сигурно 6 злато е тук. Само 2 злато. Какво става в тази игра? Що злато се появя толкова бавно? Трябва да ме още колко? Колко ми трябваха за броня? Още 3 парчета злато. Ще има да ги чакам 10 години. Окей. Мисля, че имаме злато, имаме ли злато, имаме 10 злато, сериозно. Мамко! Добре, нека оставим всички тези скамази и там. О, не, всъщност ще ми трябват блокчета, защото и сега се появи всичкото злато изведнъж, нали? Давай се казах, ще отида за диаманти. Ето тук. И те вече сигурно са взети. Взети ли са диамантите? О, да, най-вероятно са взети. Мамко! Там среща също има някой. Белия тим е скамазил всичките диамантейшни. И тук що обиха ето този скамаз там. О, дейм! Добре, нека вземем последното злато, да си вземем поне хубави скамазни брони. И да ходим да преплескваме хора. Добре, вече имам достатъчно екипировка, имаме всичко желязно, за което може да се сети човек и смятам директно да се впусна към средата. Дали това е добра идея, защото ето тук видях, че имаме един скамаз, там среща също имаме скамаз и сме, меко казано, обкръжени.
И в момента трябва да взема решение дали да оставя моето легло тук, да призвола на съдбата и да се втурна към Emerald Foundation-ите или да си пазя легло с цената на всичко. Знаете ли какво? Нека играем агресивно, отидем директно за Emerald-ите и да рискуваме тук да бъдем бутнати всеки един момент. Което надявам се няма да се случи. Нека гледаме. О, няма хора наоколо. В такъв случай продължаваме смело напред. Айде така. Штотоинк. Штотоинк. Още малко. Още малко почти сме на острова. Нека играем сигурно, защото не искам играта да ми направи лош чега. Откъде има семена? What? Откъде се появяват тези скъмъзи? Откъде са тези семена? What? Нека дойдем ето тук. Така. Штотоинк. И да видим има ли емералдейшени. Има два емералда. О, what? Има два емералда. Добре, мисля, че другия генератор беше тук горе някъде. Нека проверим дали е така. О, не. Имам някой зад мен. Имам някой по пътите ми. Няма да идваш само. Няма да идваш само. О, мамка ми не може да стоим тук. Добре, нека да дойдем ето тук. И вече имаме 4 емералда. Ура! Мисля, че това е... Какво... Една... Броня? О, даже имаме още един ето тук, ха-ха, ти да видиш. О, имаме и още, след 7 секунди ще имаме още скъмазаралди. Нека съберем всичките емералди, all the emeralds. И да се връщаме към нашата база. Не, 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 искам да изпреварваме този скъмаз там. Това изобщо не ми харесва, изобщо, изобщо, изобщо не ми харесва. Добре, нека скочим от ето тук. Моля те, не бъди долу, който и да си ти скъмаз гален долен. Да вземем ето този емералд тук, штоинг. Вече имаме 8 бройки. Ура! И няма някой на нашата база. Какъв е този късмет тази игра? Окей, нека не прекаляваме. Може всеки момент някой да се изстреля отново с TNT и да ми взриви тук половината скъмази. Но това няма да казвам големи думи. Да видим сега какво може да си купим с тези емералдейшени. Първо бронята е 6 емералда. Дали си струва това? И другото беше с диаманти. Колко беше диамантеният меч в интерес на истината? 4 емералда. Окей, нека се вземем броня. И на следващото отиване към средата ще се вземем и другата скъмазия. До сега искам да си взема диамандовиците. То там проблема ли ще? Мисля, че няма да е проблема. Така че нека се засилим директно към ето този остров. И да видим какви... О, между другото... Нека направим тази глупава грешка. Всеки момент може някой да ме бутне и ще си оставя емералд тест тук. Сигурно. Също ще направим и с голднята. Сега имам фендър чеснята. Голднята, фендър чеснята. Вау. Добре, нека продължим по план. Да се доберем до този диамантен генератор. Ето тук. Ето така. Още малко ми остана. Штоинк. Добре, тук сме. Ура. Имаме ли диаманти? Имаме достатъчно диаманти всъщност за... Какво за? Шарпнес меч? Оу, това започва да ми харесва. Накъде се развива тази игра? Окей, мисля, че беше ето тук апгрейдите. Да, е така, штоинк, вече си имаме шарпнес. След това ще си вземем и протекшн на работите. И мисля, че сме почти готови да преплескаме всичко. Всъщност, ние от сега сме готови, честно казано. Но искам да събера хубав гир и директно да влизам на всеки срещнат ето тук. Добре, нека продължим към средата. И ще е хубаво да си огледам да видя къде има празни острови, защото там съм сигурен, този там със сигурност е празен. Или... Мали път към средата от някои от тези острови. О да! Ей, искам аз! Ела така! Ела тук! При бако си! Сега ще бъдеш тежко преплеснат, защото си долен гарен скамаз! Лети! Лети надалеч! Само не си обръщай! Само не си обръщай! Само не си обръщай да ме буташ! Добре! Мисля, че тоя ни е в кърпа вързан. Айде, сега ще бъдеш тежко приплеснат. Штототототототоинк! Ето така, плас, плас. Окей, успяхме да го преплесна. Имаме 4 емералда и 4 диаманта. Окей, връщаме се към базата. Ха-ха, о, не, не, какво стана? О, не, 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 не виждам нищо. Ааа, крап! Мамка му, фак! Добре, поне... Нищо не е преключило. Знаеш, ми пуснаха димка. Стана тежка штоинговица. Поне нищо не е изгубено, сега пак може да си купим мечовица. Ядме само за 4-те емералда.
Защото това ще бъде много добре. Щяхме да си имаме резерв от 2 емералда или всъщност един диамантен меч и още някакви скамази. Оп, ще ми трябва да блокваме между другото, така че нека купим малко. И да си оберем женераторето ето тук. Малко блоковици е така. 16 блока. Би трябвало да ми стигна до някъде. Да видим всъщност дали има някой ето тук. Има ли диамантчета? Оу, штоинкс, имам 4 диаманта. Добре, това ми харесва. Това определено ми харесва и хубавото е, че не си... Вярвах и мералите, но аз към аз паднах по нея в войдовицата. Добре, всъщност се гледваше отец тук. Нека се вземем протекшион веднъж и... Оу, шит, за протекшион 2 ми трябва 4 диаманта. Добре, предполагам вече има 2 емералда ето тук, надявам се да има. Ако има ще е много добре. О да, има 2 емералда. Емералда, диаманта. Да, вече имаме Protection 2, мязвам и на тежка диамантена батка между другото. Добре, нека дойде днес така, штоинг. И другото за Protection 3 е 8 диаманта. What? Не знаеш, че има Protection 3 в тази игра, това е много интересно така. Нека вземем още малко блоковици, примерно този път ще вземем Sandstone-ни. Да, нека вземем малко Sandstone-ни, за да си доупгрейдим леглото. Е така, штоинг. Надявам се да няма някой искам аз наблизо. И, о, всъщност имаме само 3 противника. Не, всъщност 2. 2 противника имаме, what? Мисля, че не трябва да губим повече време и директно да им се впускаме на бой, да има колят ме майко бесне. Добре, нека да видим къде са тези скамази. Мисля, че единия се пада ето там някъде. Той би трябвало да е синия, чието легло между другото вече е изчупено. Ей, ей, видяхте къде си? Не, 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 няма да се разберем така с теб. Абсурд, абсурд, чисто и просто абсурд. Мислиш за много голям, мислиш, че може да преплескаш тук бако си с камас, така ли? Я ти изчупя блока. Аха, харесва ли ти това? На мен определено ми харесва, защото сега ще играе тактично и ще му се хвърля отгоре. Ха-ха-ха. Сега ще има... Плескат ме, майко, бесят ме. О, не. О, не. Вече си правим по... коли по 2 км. Скамазиите ще са тежки. Пречувствам го. Ха-ха, мисля, че се метнеш тук. Ха? Сериозно? Добре, хайде. Едно в едно. Нека този да продължи. По най-скамазния начин, естествено. Усещам как ще ми се хвърли между другото. Всеки момент. Всеки момент ще се хвърли тая година. Само че знаете ли какво? Аз съм готов. Съм бил по-готов. Ня-ня-ня-ня-ня! Яш бой! Фак! И двамата ли паднахме? Да. Добре. Поне единия беше изплескан, останахме само аз и този скамас. Обаче, знаете ли какво, аз имам злато и сега ще си купим такова. И всъщност, докато сме тук, ще си купим и още едно такова. И е време да го изплеснем. Да го преплеснем, да го изплеснем, да му направим всички лоши неща. Ето така, ще взема малко вълница. Да имаме този път. И може би ще да бъде яко, ако бях си взел някаква скамазия. Допълнително нещо, с което мога да го целя. Това би било доста добре. Но ти ще умреш! Падай! Къде на смотана? Ня! Ня! Отново! Добре, това е най-скамазният дуел на всички времена. Само аз срещу това и сме горе-долу равни. Да, нека вземем ето този меч и още малко блоковици, бързо, бързо, бързо. Трябва да ми блоковици, бързо. Хайде, блоковици, блоковици, блоковици. Да оставим тук някакъв резерв, да имаме и злато, и блоковици. И директно отиваме да го преплеснем ето този господин скамас. Сега се движим много добре. Този път те изпреварих. Започвам да си извою... да си отвоювам така, да си извоювам малко път от теб. Ха-ха, пак ли ще се катериш? Ей, искам аз долен. Ей, искам аз долен, само така не сме се разбирали с теб. Но. Това не ми харесва изобщо. Добре, нека направим така някаква штоинговица тук. Да си имаме път.
За скамас. Пътче за скамас, джобче за евра. Кой му трябва нещо повече? Добре, че правиш така. Разбирам те напълно. Да, окей. Okay. Аз ще направя тук една стълба. И ти да видиш каква скамазия ще ти направя сега. Mm-hmm. Само дето нямам много блокове между другото. Но знаете ли какво може да го издебне много приятно и така? Не, подлагах се, мамкал! Това ще отнеме бая време, докато най-после успеем да преплеснем този господин. Добре, нека се вземем още една мечовица и предполагам направо ще го чакам ето тук. Mm-hmm. Това може би ще е най-доброто, което може да направим. Ще го чакаме ето тук, дойде за нашето яйце. След това ще го преплеснем моментално. Моментално ще го преплеснем, ще го изплескаме. Другото нещо, което може да направим всъщност е така. Докато той е там горе и не ни обръща внимание, да продължим насам. О, но! Не! Пак паднахме заедно. Леле, какво се случва тази игра? Иначе, че това ще продължи цяла вечност. Леле. Това е то. Тежкия скамас. Ха, той отсреща. Окей. Това ми харесва. Това ми харесва. Вече започваме да говорим на един и същи език. Сега бъдеш тежко избутан. Или... What? Нема се чудиш откъде ще нападна, смисъл това е obvious. Ау! Какво се случи току-що? Пиратка ми хвърли. Гръска мас! Добре, имаме много малко време да отреагираме, да си купим такива скамази. Не, трябваме още едно злато. Молете. Имаме мечовица. Найс. Нека. Тя е само 7 злато. What? Аз си мисля, че е доста повече. От цяла игра си купвам такива мечове почти. И да. Да. Просто някакво да коментираме. Къде си ти сега, скамаз долен такъв? Мисля, че се е скрил някъде. Нека видим дали е така. Не. По нищо не личи, че се е скрил някъде. Нека купим още малко блоковици, да сме сигурни този път. О, не! Your bed has been destroyed! О, но! Това не ми харесва изобщо! Ня! Яш бой! Да! Точно така. Пъдни! Пъдни в нищото. Да. Сега е мой ред. Може би ще е добре, ако си бях взял някакъв кирчок, някаква скамазия от сорта. Но не, той е ма така... О, what? Кво случи? Не, това не ми харесва. Това колко продължава... О, не. Мамка. Трябваш да предвидя този момент, между другото. Що имаш такива пиратки, които да ми хвърля? Вероятно, щеш да има, както случая, имаше тежка димка на неговия остров. Играй половина, между другото. Доста ожесточен двобой след този господин скамаз. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Bed Wars. Соло, ако искате още подобни скамази, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате и с вас. Ще се видим следващия път за още скамази. Чао!